В хода на тридневната операция са били проверени 794 моторни превозни средства и 1637 лица, съобщи старши комисар Николай Ненков. Образувани са три бързи производства. Едното е по член 194 във връзка с извършена кражба от частен дом в село на територията на община Търговище. Едно бързо производство по член 343 за управление на моторно превозно средство след употреба на алкохол и по 343В за управление на моторно превозно средство, след като лицето му е наложена административна мярка лишаване от правоуправление. Също така се започна една проверка по реда на член 339 на Наказателния кодекс и са разкрити още три престъпления по различни члена на Наказателния кодекс. В районните управления на областната дирекция е работено и са доведени 57 криминално проявени лица и такива представляващи интерес за органите на полицията. Задържани в районните управления са 3 лица, издирени са 6 лица, обявени на общо държавно издирване. През първото тримесечие на годината се планират още съвместни действия между полицията и жандармерията по линия на битовата престъпност в Търговишко. Цел за засилване на полицейското присъствие в малките населени места, с цел подобряване точно на показателите, свързани с противодействието на битовата престъпност. Анализите, които правим, показват, че обезлюдяването на малките населени места в региона, които всеки един от нас вижда процесите, как се задълбочават в това отношение, водят до такива изводи, че трябва да подобрим, пак казвам, присъствието си там. И това е и целта на тези операции. По време на тридневната операция са установени 565 нарушения на закона за движение по пътищата, като са съставени 110 акта на територията на областта.